Ако обичаш сладко и искаш да свалиш килограми, задължително трябва да пробваш тази рецепта. Приготвя се бързо и лесно и е много вкусно. А едно парче е само 244 калории с цели 23 грама белтъчини. Ето как да си я приготвите и вие. В блендер добавяме 600 грама скир, 2 яйца, 100 грама крема сирене и 90 грама протеин на прах с вкус на бисквитки. Аз съм си избрала на X-Fuel и тъй като той е достатъчно сладък, няма да добавям повече подсладители. Блендираме и към готовата смес добавяме 300 грама сладкарска извара. Разбъркваме отново и в формичка с падащо дъно, изсипваме сместа и печем на 180 градуса за 30 минути. А през това време си подготвяме шоколадова заливка. Трябват ни 100 мл прясно или ядково мляко, 5 грама какао на прах и 30 грама шоколадов протеин. Разбъркваме и заливаме върху чизкейка. Накрая украсяваме с плодове по избор. Аз съм си избрала ягодки и един протеинов бар с вкус на кокос, който ми стана много любим. И ето го резултата. Аз разрязах на 8 парчета. А за повече такива бързи и лесни рецепти вземи моята книга "Здравословно за всички от дома". Към нея има и 2 книги подарък: "Шоколад без вина" и "Яш торта без вина".